Слава да бъде на Господа. Днес темата им ще бъде отношението на кръста към кръста на Господ Христос. Или отношението към делото на кръста на нашия Господ Христос. Така че преди тези седмици говорим за Велик ден, за възкресението на нашия Господ. Искам така малко да продължим от тази тема. Въпрос е, той беше един празник наистина за всички нас и за вярващи и невярващи. За жалост невярващи само чесаха празника и после забравиха за Господа. И продължаваме да мислим, да разсъждаваме. Въпрос е от коя група си ти, дали вярваш в Христос и продължава да вярваш дали когато всичко свърши или просто остава за следващия празник. По кой празник си наистина всички хора вярват в Христос, но после забравят за Него. Сега Галатяни 6 казва така, самия апостол Павел казва така: а дори чуят мене да се хваля, освен с кръста на нашия Господ Христос, чрез който света за мен е разпънат и аз за света. Сега дума тук се казва, наистина, ако ми ще се захвали, не е с това, което има на тази земя, не е с това, което притежава, не е с това, което наистина човек може да придобие. А това, че има Христос в сърцето си. Аз съм казал много пъти. Човек може да приеме през тази земя, може да бъде успешен човек, може да бъде богат, може всичко да има. Но ако няма Христос, той е най-бедният човек и той е живял на празно. И Словото Божие, когато апостол Павел каза, няма да се хвали, той си реално, той прави една много силна изповед, Галатяни 2:20, и тази изповед е много важна всеки нас като християн да вземе себе си. Той каза така: сръста с Христа и сега, че не аз живее, но Христос живее в мене. А животът, който сега живее в тялото, живее го с вярата, която е в Божия Син, който ме разви и предаде себе за мен. Той каза, не аз живее, а Христос живее в мене. Това е много важно да го разберем, че когато видим при Господа, вече наистина ставим нови хора, нови създания и да почнем нов живот в Него. И реално живота, който живеем, ще трябва да го дадем с вяра в Него. Значи Бог е с нас, Той винаги е в нас и до нас, и Той не се иска да вземем решения, така правилно да решаваме живота си, решения, които дават угодни на Божие Слово, да не се грешаваме, напротив да коригираме живота си и да почнем нов живот в Него. И сега, когато говорим, защото не се хваля, той знае къде е бил, какво е правил и къде се мира сега. Това е много важно за нас днес. Всеки от нас преди да приеме Господа е бил роб на греха, пътувал към Ада. Но приемайки Господа, вече ти ставаш Божие дете. И знаеш къде отиваш, има алтернатива. Докато хората казват така, вярваш, не вярваш, ще отида до гроба. Това е света. Обаче Божие Слово ни казва, че има друго място. Има рай, има яд. И наистина, когато човек вярва в Господа, разбира, че наистина се струва да продължава да вярва. Защото вярата е един акт, първата стъпка, но после иска посвещение и да върви заедно с Господ цялата земя. Точно за това къде е бил сега, Словото Божие казва така, в Галатяни 1:14. Той не крие къде е бил, кой е правил. Защото вижте, при някакви хора се срамуват в своето минало, но апостол Павел не се срамува от това, което е правил. Каза така, към Галатяни пише, защото се чули за някого ще ме обхода в юдейската религия, как неимоверно гонех Божия църква и разорявах. И напредвах в юдейската религия, повече от мнозина мои връзници между съотечественици ми, като бях по-голям любител за преданията от бащите ми. И Словото Божие каже, той е бил гонител, той ни каза, аз не бях цвети за мен се, гоних църквата, мислих, че това е правилно. И после обяснявам още, в Деяния 26 глава. От 26 глава на Деяния, от 11 каза така. И аз като си мислех, че трябва да върша много неща против на Исус Назарянина, които върших в Иерусалим, понеже затварях тъмница мнозина от светиите, като се съдих с глас от главните свещеници и за обвинението им давах гласа против тях. Помните, той беше свидетел, когато биха Стефан с камъни. И като ги мъчех много пъти в синагоги, стараех се да ги накарам да хулят. И в неизбиваната си ярост против тях гонех ги даже и по чуждите градове. Виждаме какво става. Това е пълна ярост срещу Божиите хора. Но, когато срещна Господа, вече става промяната в него. Когато срещна Господа, наистина искам да кажа, всеки от нас може да е бил на всякъде в този свят. Но когато срещни Бога, въпросът е какво правиш Христос. Или го вярваш и тръгваш след него, или просто оставаш там, където си бил. Какво става сега в Галатяни, в Деяния 22 казва така за себе си говори. Какво става, когато срещна Христос? Аз юдеин, роден в Тарс Киликия, а възпитан в този град при Галилея от Енозем. И си строго в преданията на бащите закон. И бях ревностен за Бога, както сте вие всички днес. Това беше неговата аргумент сега, че къде е учил. И гонех до смърт последните последователите на този път, като бързвах и предавах на затвор и мъже и жени. Като свидетелствах за мен си просвещение като цялото съвършенство, от което бях висел писма до братята евреи Дамаск, където отивах да закарам вързани в Иерусалим, онези, които бяха там, за да ги накажат. Виждаме
сериозно говоря в този път и няма връщане. Обаче, когато Исус Христос вече става промяната в него и той се благодари на Бога за това, което вече сега. Ако беше слава в този път, ще не да бъде фада, за жалост. Това е истината. Този, който е от Христос към Христос спасява, този, който е против Господа, погива. И той казва така, вече когато Бог му да показва милост, в Коринтяни 15 глава, 9-10 казва така, защото аз съм най-нищожният от апостолите, който не съм достоен и апостол се нарекам, понеже го не погледат в църква, казвам. Но сборя за богатство на това, което съм, и данята мене неговата благодат не би напразна, но труди се все повече от всички тях, не аз обаче, а Божията благост, която беше с мене. Сега дома, когато познах Господа, той разбра, че това, което върши, не е добро. И той беше още по-голяма ревност, тръгне вече служа на Господа и беше много по-ревност вече. Ако преди това работи, примерно, 50%, беше на 100%, вече беше ревност за Бога. Сега дома, може да каже, Господи, аз не познах това, което върша. Сега ще познавам, искам да бъда наистина 100% твой. И тук самият той апостол пак каза за себе си, че този свят няма нищо вече, което да го държи в този. Той каза всичко това, което се имал. Гощета каза като измет. И каза така, но това беше като за мен е придобивка, това, което беше за мен придобивка, като за гощета за Христос. Сега дома, ако този си имал успешен бизнес, имал си всичко, което е добро. Види той каза, всичко това, което занимава преди, съм бил лъжан, фарисей, това не ми трябва. Трябва ми само следно Христос. И каза така, още ще съм като измет, като загуба преди това преразходно нещо. Познаването на Господа Христа. Сега дома, от нас ставим света, всички придобивки, от да ставим Христос. Той осъзнава, че това, което е имал, вече то не струва нищо пред него. Няма, че какъв е бил, че учил преговорил, че е бил фарисей, че е бил уважаван. Това ще няма никакво значение. Значение беше къде е Христос в неговия живот. Познаването на Господ Христос, за когото изгубих всичко. И ще съм всичко за измет, само Христа да придобие. Виж колко интересно. Каза всичко, ще съм за измет. И вижте сега, ако съм на една бездна света, всичко, което не предлага, от да става Христос и вечността, и човек не си направи избор. Какво избира? Сега, този свят много пъти казвам, защо хората не избират Христа. Ще кажа, защо хората си искат това, което виждат, това, което пипат. Как помните, Тома каза, ако не пипне, няма да вярвам в Господ, няма да вярвам. И днес към този свят сега, когато кажеш, че имаш душа, че имаш духовен човек, те си за тях маловажни. Те са плътта. Цялата грижа на човека за плътта. Хубава храна, хубаво облекло, да изгледаме красиво. Всичко правим за тази плът. А реално, ако стават от нас, някакси хората пренебрегват. Повече фарисеи или фарисеи имаш, когато ти е домално. Той каза така, вие фарисеите, чисти си външната чашата, а пъти си пълни с гребешни насилие. Така, чистите вътрешно, всичко ще бъде чисто. Тогава ясно говори, че това, което необходимо е вътрешно чиста, има новорождение, покаяние, нов живот. И сега в Еремия, 9 глава, казва така. Така каза Господ, мъдрият да не се прави с мъдростта си. Силният да не се прави с силата си. И богатият да не се прави с богатството си. Но кой се хвали, нека се хвали с това, че разбира и познава мене, че съм Господ, който се извършва милост, правосъдие и правда за земята, поне това много голям, каза Господ. Ще казвам, мъдрият и силният. Може да кажем, ето към мъдрият, силният, богатия. Може да има един пример с Соломон. Соломон беше богат, имаше мъдрост. Но какво направи с богатство и мъдростта? После живееш в удоволствие, имаш 1000 жени, каза от нищо, караш с сърцето си, Господ ще позволя си го имах. И накрая живота си, и сега Сторга каза така. И като се обърна, каза, напред на сметка, разбрах, че всичко е суета на своите кой най-ветра, каза. Имах пари, имах богатство, имах власт, имах жени, имах всичко лозе. И накрая каза, разбрах, че всичко е суета. И накрая завършва така, бой се от Бога и пъй заповедите му, защото правиш за човека. Не сега така. Всичко да те може да имаш. Но ако нямаш Господа, просто губиш всичко. И това, което е важно, най-важното е човек да е пренебрегва кръста и това, което стана там на кръста. Не само от празник, аз много знам християни, които обичат да ходят само от Рождество Христово на Великден. Ще кажа, защо в време работих на заведение, управител на заведението, на Рождество Христово. Ставаше дума на вечерта и казах ми, ай ти оркестър ще на църква. И аз кажа, също на църква. И викам, ти не си вярваш. А как аз съм вярвам? Аз казах, хора, казвам от Великден на Рождество Христово. Пале каза, най-голямата свещ, каза, взем, каза, Пале. Викам ми, ти като не вярваш, ако ти най-голямата свещ. Все пак, ако има Бог, каза, ще ми зачете. Значи, правиш нещо, което, ако има Бог,
най-голяма свеща едва не е. Едва не вижте, че го прави. Значи това е религия, това е суеверие. Вярата трябва да е всеки ден. Аз не опрекам църквата, която е тя. Но после вярата трябва всеки да се показва всеки ден. И това, което разделя хората на две, не е това как говорят, а в това, което вярват. В Коринтияни 8 казва така: словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила спасете тези, които вярват в него. Значи виждам, че не също дело за едните хора е безумие. Така какво толкова един умрял на кръста? И около него имаше още двама. После други са умирали на кръста и при него са умирали. Да, така е, да. Но само чрез Христос има спасение. Но важно да видим какво стана на кръста си. Вижте, това е важно. Той не само умре възкръсна, но стане ще в самите нас, което е именно за нас, защото той умре вместо нас. И след това време с нас има нещо, което има един ефект, който е в нас днес. И тук в Римляни 6 обяснява нещо. Каза така: като знаем, че нашето старо естество бе разпънато заедно с него. Значи, виж сега, умирайки за нас и вместо нас, приема Христос, ние рано казваме: Господи, ние сме там съвсем на кръста. Нашия стар човек е приклад заедно с там на кръста. И цяла дума, ние умираме за този свят и започнем нов живот с него. Това е реалността, която трябва да приеме всеки човек. Не може да приемеш Христос и да продължиш пак стария живот. Каза така: като знаем, че нашето старо естество бе разпънато с него, за да се навърши тялото на греха, да не робуваме вече на греха. Защото който е умрял, той е оправдан от греха. Но ако сме умрели с Христа, вярвам, че ще и да живеем заедно с него. Слава на Господа. И сега идва въпросът: какво е мира и какво живява сега? Вижте, не някой казва: аз продължавам да бъда жив. Сега имаш, който трябва да умре. Това е нашата стара природа. Нашите стари си навици, всичко това, което е било в миналото, пороци, грехове, ние просто го приковаваме това на къса. Казваме: Господи, ние искаме да бъдем с тези неща. И това е избора, който правим ние. И когато ни приемем вече, казваме: Господи, наистина искам да бъда нов човек. Словото Божие казва така: ако е някой Христос, той е ново създание. Старото пример е всичко става ново. Това става, когато ти кажеш: да, Господи, искам да. Иначе няма как да стане. Ако човек му е добре там греха, където живее, и да на църква, да продължава да живее там, където живее, каква е полза от цялата работа? Това е една религия. Трябва да има ясно разбиране. И после казва така: така и вижте себе си, мъртв за греха, а живи към Бог Христа Исуса. Значи човек трябва да приеме да каже: да, Господи, аз съм мъртв за този свят. Не искам да върша Божия греха, защото знам на къде води. Заплата на греха е смърт. Ако пожелам греха, това ще е смъртна присъда. Но има изход. Христос си казва: и те да не царува греха, вашето смъртно тяло да не се прекарате неговите страсти, да не царува. Сега дума царува е много силна. Значи, представете си, един човек има някакъв трон, един трон, и там може само един. Или грехът, или Исус Христос. Няма следващ проблем. И въпросът е: кого избереш да поставиш там? Ако ти харесат удоволствията, това, което си приел преди, навици, пороци, грехове, правилната природа, ако ти хареса да оставаш го там, и то се живее. Продължава да живееш там. Няма полза от цялото християнство. Но ако поставиш Христос, ще вече започнеш полека да умират в тебе. И вижте сега Словото Божие, което вече Колосяните трябва да казва, че толкова трябва да правим ние като хора, като християни. Не се лъжите един други, поне събрете вече стария човек. Ще събрете, казва стария човек, делата му. Когда не се лъжете, значи ако човек приема Христос, да продължава да живее стария живот, то да себе си. Бог не може да бъде изладан. И каза така: и се събрете в новия човек, който се подновява познаването на образа на този, който го е създал. И тук България каза така: но сега отвърнете и вие всичко това: гняв, ярост, злоба, хулене, срамотно говорене, статия. Не се лъжите. Значи всички има неща, които трябва да отхвърлим, неща, които трябва да приемем. Това, което приемем от Бога, той е да се нас това, когато ние да си вземем решение. Словото Божие каза: да не любоваме вече на греха. И сега трябва да вярваме на това, което Бог казва, и да оставим тази вяра да управлява нашите действия. Значи вярата, веднъж като знание, втори път се връща действие, тогава, когато кажем: Господи, да, това, което вярваме, искаме да го живеем. Няма да забравим, Яков сам казва, Яков е радикален, казва така: вяра без дела, коя вяра беше? Мъртва вяра. Ако ние кажем само вярваме, добре, той дявол е вяра, дявол беше там. Словото така: без свет вяра те перат. Само вяра не стига. И Бог иска така вяра, която да бъде наистина сърдечна вяра, която да бъде към промяна. Защото вижте, има вяра, която става в ума човека. Чуше Словото Божие и казва: да, знам, че е Бог. Ама има друга вяра, която идва в сърцето на човека, която ви говори към промяна. И наистина това е важно, защото Ефеко каза: ако някой каже, че има вяра, а няма дела, тази вяра не спасява. Така че няма да забравим самия Ян Кръстител, когато проповядаше, те да закръщаваха във вода и той му каза: принасяйте плодове достойни на покаянието. Значи, трябва да има действие, трябва да има следствие от това, което става. И вижте сега, какво става? Идейки при Бога, Бог не ображда, това е Божия час. Обаче, наш час какво е? Наш час е почваме да обновяваме ума си. Сега да почваме да чуем Словото Божие и това Слово вече да става живота от нас.
И аз така, че много имам моменти в живота, когато нещо, чета нещо, което ще ме докосва, следващия век Бог ми дава и да го живее през себе си. И да изпита това, което си живял, това, което си говорил и да е начин да го живееш, да им какво става с тебе. Така че Словото Божие много ясно казва, че какво трябва да правим. И трябва да им ясно знае, че Бог, защо да иде на тази земя сега? И Словото Божие казва, че Той да даде да ни избави от този свят. И аз много пъти съм така се седосал, когато се говори за повече от този свят. Ама чакай, бе. Господ да даде повече от този свят. Той да те избави от този свят. И когато човек стремеше на повече, понякога забравя да къде пътува. Каза така, благодат и мир да бъде на вас, от Бога Отца и от нашия Господ Христос, който даде себе си за нашите грехове, за да ни избави от настоящия личен свят. Да ни избави, това е много важно. А човек дори да ни избави и да заведе в небето. Това е самата истина. И виж какво трябва да стане сега? Трябва да има едно обновяване на ума. Да почне, когато човек обновява ума си, започва да мисли Божите мисли, да почва да съжалява като Бога и започва да върши делата на Бога. И казва така. В Римляни 12 глава, 1-2 казва така. И тъй, моля ви, брати, поради Божите милости, да предоставите телата си от жертва жива, свята благодатна на Бога, като ваше духовно служение. И не се обръщате с този свят, но превъзявайте се чрез обновяването на ума си. За да познаете това, че е Божията воля, това, което е добро, благодатно и съвършено. Защото чрез дарената им благодат казва на всеки и между вас, който повидят да не мисли себе си за по-силно, колко трябва да мисли, да разсъждава така, защото да мисли скромно, предизвалата на вярата, който Бог е за всеки разпил. Виждаме, че наистина важно е човек, всеки човек, който търси от Господа, да има ясно разбиране за това, че наистина Христос дойде на тази земя. И да, вече живот от нас се разбира, че да продължаваме наистина да уседаме. И нещо, което е, когато апостол Павел каза, с Христоса Христа, и така е ясно, че той дава наистина един пример с закона и с Христос. С закона дойде да изяви греха. Но закон не промени го, разберете ме. Човек, ако сте ми сега, чете закона и каже, Господи, помоги ме наистина, според този закон се променя. Няма стане. Закона показва кой е грях, кой не е грях, но законът ти дава силата. Много се казва закона като едно гледало. Гледаш на него, разбираш къде си, виждаш къде ти слабости, но не те променя. И това, което променя е благодата в Христос. И тук в Галатяни 2 глава, има няколко си, които желая да прочитам, казва така, като знаем все пак, че човек не се оправдава чрез делото закона, а само чрез вяра в Христос. И ние вярваме в Христа Исуса, да се оправдаем чрез вяра в Него Христа и не чрез дела по закона, защото чрез закона няма да се оправда никой на твар. Значи цял дума, колкото се мъчи сега, ти ще правиш спаси, няма спасение. По-добре, ще Словото Божие, кажи, Господи, аз искам да бъда спасен, искам да бъда с Тебе. И полека Бог ще даде. И каза така, защото аз чрез закона умрях спрямо закона, за да живея за Бога. Закон не спася никога. Закон дава осъждение. Заплата на греха е смърт. Но каза така, но не осветявам Божията благодат. Обаче, ако правото се придобие чрез закон, тогава Христос е умрял на празно. Ако чрез закона може да спасим, тогава няма да дойде Христос. Ще всеки да четем 10 Божии заповеди, ще живеем и ще спасяваме. Няма жалост, не става така. В Словото Божие казва, че закона ни дава разбиране за това, кои сме ние и кой е Бог и на къде сме. Но като цяло, той дойде само да ни приведе при Бога и да ни покаже наистина как да спасим. И сега идва въпросът, тогава що се даде закона? Приведе се с цел да се изявят престъпленията, докато дойде потомъкът, Адам Христос, на когото бе дадено обещанието и беше прогласен от ангел, че си не Хладатай. Хладатай тук беше Моисей, в Стария Завет ще говори за нещо. И после така законът стана за нас детелител, да дойде при Христа, да се оправдаем чрез вяра. Но с идването на вярата не само ще вече по детелител, защото ще се боли чеда, че вяра в Христос. Слава да бъде, Господи, да сега как става реалността. И Господ казва, вече не аз живее, апостол Павел казва, не аз живее. Сега въпросът е, че трябва да разберем, че това е важно за всеки от нас. Приемайки Христос, приемайки Бога, че ние ставим Божии чеда, Божии лица. Значи всеки от нас, позна своите родители. Но това е нормално. Има майка и баща, но когато е при Бога, че знаем, че ние сменим своята идентичност. Нашия баща вече става небесния Бог. Да, на тази земя има своите родители, но ние ставим Божии лица. Не по Словото Божие, Йоан 20 така. А но ние, които го приеха, Бог даде право, се нарекат Божии чеда. И после казва така, и не знаете, че вашето тяло е храм на Святия Дух, когато имате от Бога и вие не сте свои си. Значи, сам Бог избира да живее в нас. И по този начин, той каза, ти вече мой. Сега, не е въпросът къде си бил преди, вижте. Преди всеки бил някъде. Вижте, тук каза сега.
Знаете, неправилните няма се Божие царство. Всеки от нас бил неправилен. Иска да показва сега делата, които са вършили. Всеки от нас може да се види някакъв такъв себе си. Обаче това е когато се нашето минало. И той всичко това го е забрал. Нито лъга, нито блудници, нито идолопоклонници, нито прелюбодейци, нито малакийци, нито лъжелоци, нито крадците, нито себелюбците, нито пияниците, нито и така няма за Божие царство. Значи тези хора, които са живели да се няма, но когато е при Бога вече става нещо уникално с нас в красата. Но който се еднява с него, става един дух с него. Значи, приема Христос, ставаме едно с Христос. Даже например се казва, че ние сме Христово тело, а това тело е Христос. И нещо което вече следствие от това. А които са Христови са разпънат плътта, Галатяни каза, заедно с походите. И сега това вече е нашата част. Значи някой казва така, аз съм дошъл при Господа, ама сам много спец греха. Чакай се, ти не си сам. Бог е с тебе. От тебе се иска да имаш желание. Да се мотивираш да кажеш, Господи, помогни ме сега. И тук така, а които са Христови, разпънат са плътта, заедно с страстите и походите. Ако по духа живеем, по духа и да ходим. Значи, ще ми кажа, че Бог не иска повече от това, което може да върши вторим ние. Ако ние направим една крачка, той ще направи две. Но реалността ни сами трябва да пожелаем наистина, да пожелаем новия живот. И тук казва, делата на плътта са явни. Те са блудство, нечистота, сладострастие, идолопоклонничество, чародейство, вражди, разпри, ревномания, ярост и партизанства, раздори, разцепление, зависти, пиянства, пиромания и тем подобно. Виждаме, тук ги забравя, те са много. Обаче казва така, при определените такива, които вършат такива работи, няма да влиза на Божие царство. Ако човек остане там, където е бил в миналото, просто загива. Но Словото Божие казва, че в Коринтяни 6:11 се казва така, че не всеки може да има някъде в този свят, в този списък. Обаче казва така, и такива бяха някои от вас, но вие измихте себе си от такива неща, да се осветихте, да се оправдахте в името на Господа Христа и Духа нашия Бог. Сега Христовата жертва не е напразна. Тя да е, защото за нас има за нашите грехове. И сега вече от нас зависи как ще продължим живота нататък. И много важно да разберем, че той, като напада Христос на кръста, той може да бъде валидно на всеки от нас. Има неговата смърт и възкресение. Когато влезе греховете си, вече Словото Божие казва, че започваме нов живот в него. И това, което Бог се от нас вижте, вече фокуса да не е този свят, в който живеем. Фокуса вече от небето и в Колосяне много ясно каза, ако се види възкресен с Христос, Бог трябва и друг. И това казва така. И тъй, ако се види възкресен с Христа, търсите това, което е горе, где се влезе на Христос на Бога. Сега дума, нека търсим Неговата воля, всеки един стъпка в стъпка сега. Не се иска да почнем да ходим като птици, да ходим като ангели. Но, живейки на тази земя, апостол Петър каза, живейте като пришленци на земя. Хора, които идват и заминават, преминават. Но, в умът трябва да търсиш това, което е горе, где се вил Христос от дясно на Бога. Мислете за горното, а не земното. Мисълта трябва да бъде за там. Защото умряхте и животът е скрит с Христа в Бога. Това е най-хубавото място. Няма друга където човек да ме и спокойствие. Така че всеки от нас, когато идва при Бога с вяра, разбира, че има нещо, което Той е направил за нас. Той умря за нас, умря нас, разпъна без нашите грехове. И Словото Божие казва, че когато повярваме Господи не ставим Божие чудам, а греховете, Словото Божие казва, Евреите 10 и греховете, и беззаконията ви няма да помня за винаги. Въпросът е, ние сами на себе си да вземем това решение. Господи, ние живеехме в греховете си без Тебе. Приемайки Тебе, че искаме да живеем нов живот. И самия апостол Павел казва, че това е нормално. Това е следствието от покаянието. Покаянието е една стъпка. Вярата е втора стъпка. И следствие да ходим с вяра. Стъпка по стъпка. Виж, сами Словото Божие казвам, думите, които говори са дух са и живот са. Това са думи, които не са. Четем ги, приемем ги и ги живеем. И казва така, тъй, защото както бе Христос възкресен от мъртвите, че славата на Отца, така и ние да ходим в нов живот. Слава да бъде на Господа. Нека Бог да ни помогне наистина, че славата на Бога, че Святи Дух да живеем нов живот. И сега съм казал, че с едно нещо, което написано. Важно трябва да има лично съзнаване на това, което направи Христос на кръста. Да осъзнаваме всеки един от нас. Защото понякога хората с много лека ръка казват, днес е кой си празник, ще идем козанация, ще идем агнишко, ще идем яйца, и да не знаем какво ще правим и на Рождество, и на Великите надкръчения. Истинският празник остава за тези религиозни неща. Трябва да знаем какво да прави Христос. Христос даде себе за нас. Бог даде за нас Христос, защо? За да имаме вечен живот. Трябва да се отвърне на въпроса кой е Бог и какво е човека, какво е Христос за нас. Това са въпроси, които трябва да знаем. И в Словото Божие, Йоан 3:16, не си казва така, защото Бог толкова възлюби света,
че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, да даде вечен живот. И после каза, защо дойде Христос? Понеже и Бог не е пратил Христос, Сина на света, да съди света, за да бъде светът спасен чрез него. Слава Твоя, Господа. Бог да благослови. Точно, може да